Здравейте хора, едно супер кратичко и бързо видео за това как да поддържате форма в ситуацията, която се създаде, като тук въобще няма да говоря за това какво е вирусът, как да се предпазвате от него, трябва ли да спазвате. Всеки носи отговорност сам за себе си и сам взима решения. Колкото до тренировките. Супер неприятно е, че фитнес-залите са затворени. Факт, само че това да тренираш с тежести машини, не е единствен начин, по който можеш да тренираш. Можете да бъдете малко по-креативни. Знам, че много хора имат разни гирички, ластици вкъщи. Не всички имат такива, но може да измислите всякакви предмети, които да използвате за съпротивление, за тежест. Може да напълните сак или раница с каквито тежки неща имате вкъщи, най-добре някакви книги или стари речници от ученическите ви години и да ги използвате за съпротивление. Ако имате, разбира се, ластици, това е най-добрият вариант, в който може да си създадете някакво съпротивление, тъй като много хора не са достатъчно напреднали за да тренират с лостове или да тренират със собствено тегло, с някакви много трудни упражнения. Все пак, тренировките със собствено тегло не са за подценяване, тренировките навън не са за подценяване. Използвайте ги максимално, възстановете се от тежестите, ако сте тренирали в фитнес зала до момента. Ако сте начинаещи, няма да усетите разликата, просто движете се повече, тъй като формата и здравето ни зависи от това колко спим, колко е силна имунната ни система и всъщност това зависи точно от това как се възстановяваме, колко спим, дали сме стресирани, как се храним и всъщност трябва да полагаме грижи за здравето ни ежедневно. Няма витамин, който да си купите от аптеката и да си повишите имунитета, тъй като постоянно хората говорят за това какво да си купат от аптеката, включително и моите родители постоянно ми казват да отида да си купя това и онова, но това е друга тема на разговор. Движете се, колкото до храненето, просто знаете какви са основните принципи. Ако искате да поддържате теглото си, без да качвате, без да сваряте, трябва да се храните така. Трябва да намерите поддържащите си калории, като е възможно те да бъдат малко по-различни, отколкото докато тренирате с тежести, но това зависи наистина от това колко енергия изразходвате по цял ден. Ако си седите само единствено вкъщи, най-вероятно калорийните ви нужди ще са по-ниски. Ако искате да отслабвате, трябва отново да сте в дефицит и да се храните с такова количество храна, което да не надвишава калорийните ви нужди за деня или поне за няколко дни. Не е задължително да се храните всеки ден с едни и същи калории, може да ги компенсирате в рамките на няколко дни, до седмица да кажем. Аз само ще тренирам вкъщи, ще се опитам да записвам колкото се може повече видеа с тренировки вкъщи. Имам доста тежести и аксесуари, ластици, които мога да използвам, но ще се опитам така да ги адаптирам, че да ви показвам разнообразни тренировки, които може да правите, да не ви омръзна, защото не знам при вас как е, но аз лично супер много се отърчавам, когато тренирам вкъщи. Не ми е приятно, не се мотивирам, ако ще да изпразна цялата зала, цялата стая и да пусна най-надъхващата музика, просто това не е моето. Аз лично да се тренирам в зала или да тренирам навън, вкъщи не ми е комфортно. Въпреки това ще използвам този месец като предизвикателство и към себе си, да се възстановя и аз от тежките тренировки, да записвам по-интересни тренировки, които да мога да показвам на вас и много ще се радвам, ако ми споделяте дали ви хареса. Надявам се още утре да мога да споделя една тренировка с вас. Не бих получавала никой, нито бих давала някакви празни съвети, просто мисля си, че хората може да бъдем малко по-обективни, да правим това, което зависи от нас. Не можем да променим това, което така или иначе не зависи от нас. Бъдете малко по-спокойни. Обръщайте внимание на любимите хора и се надявам да се видим много скоро.